Преди да разберем оценката на Модена Сит и докато наблюдаваме изпълнението на италианския ансамбъл, трета титла от шампионата на уредите за Екатерина Серебрянская. С 9,933 Лариса Лукяненко най-сетне има медал от това първенство, той е сребърен. С по 9,916 Огриско и Диана Попова са на трета позиция, което е втори бронзов медал за нашата състезателка. Гимнастичките играят по 3 пъти едни и същи съчетания. Италианките са трети с тази оценка, което означава, че нашите са пети. Жалко, че композицията на българския ансамбъл остана недостатъчно оценена, а и с изпълнението си те допринесоха да бъде толкова ниско класирането в шампионата днес, но ни зарадваха с шампионската титла вчера, което означава, че са играли много добре. И което е по-важно, разбира се. С това прякото ни предаване от първенството на Стария континент в Аскер завърши.